Слушай внимателно секрета в това видео, което ще ти дам. В предишно видео обясних връзката между силата и скоростта в една графика, в която всеки, който тренира сила, ще има тази връзка и ще има различна линия и съотношение на сила в по-горната част. Максимална сила, в средната част една мощност, която е силата по скоростта, и в долната част сила, която е повече към скоростта. Упражнения, които се правят много бързо, с малко сила, с малко тежест. И в тази графика не само до тук свършва максималната сила и силата, която ние използваме. Тук е концентрична сила, т.е. концентрично движение. В тази част имаме изометрично движение, което е точно тук. Големите спортисти използват това тази изометрична контракция на мускулите, за да подобрят максималната сила. Ако правим упражнение над, например, ако в клека имам 100 кг максимална сила, правя упражнение на клек с 120-130 кг, зависи каква изометрична сила максимална имаш. Тук скоростта е 0 и това ще ти помогне да подобриш твоята максимална сила. И вече знаеш първия секрет в това видео. Втория е, ако искаш да знаеш все повече инструменти за това как ти да тренираш, последвай този канал.